Окей, какво става хора? Днеска ще записвам на играта Skater Boy. Саунд да се заради. Така, ето е играта Skater Boy. Само да века се играеш, че малко забравих. Така, стрелката е за тръгване, нагоре е за джамп. Окей, натискам play. Тук всичко е заключено, така ще натисна първо ниво. Така, сега тръгвам и ще направя едно яко предпочитание на тази игра. Не забравяйте, ако ви харесва видеото, да дадете палец нагоре, може да се абонирате и ако ви харесва играта. Така, тук хора, както виждате, скачвам тези стълби, излезе някаква реклама тук за Jump, както и да е. Така, тая купа взех пак, ще почна пак. Така, вземам тая купа и тази взех, яко. Добре хора, аз смях нивото, чао, до утре, не забравяйте харесате клипа.